Здравейте, днес ще заснима клип на стаята на моята кукла, която е в кутия за обувки. От обувките. Нека да отворим. Ето е куклата. Това е Клаудин Наскарис. Аз ми сложила други дръжки. Добре, това е нейната завивка. Това е моя една стара къща, която не използвах. Ето тук имам салфетки. Тук е дневничето и покажа. Ето. Добре. Следващото е куфарът. Да, и тук съм налепила лепенки. И има салфетки, ще ви ги спадат на шарпни. Ето и куфарът. Сложим ни ластиче, защото не може да се затваря. Ето припълнен. Тук фибичка. Таблет. Оп. Кренко, може ли малко да се преместиш? Искам малко да го оправя подвежки, мама. Тук фибичката, още една фибичка, тук диамант, едно левче, нещо като тест, тук тетрадката и още един таблет и тук древното ще ви покажа как отворям сите. Една фибичка, която ви отворя. Извинете ме, секунда. Готово. И да покажа. Ето. Тук е емблемата на моята кафе. Тук има две кръпчета. Сега да го затворим. Следващото е... още една фибичка. Супена. Следващото е... тук матракника. Това е матрака, но все пак е шкаф също така. Ето и гривничката. Тук е обицата. Чакайте, ето още една обица намерих. И звънчето. Сега ще го загърна. Добре, това беше от мен. Харесвайте, коментирайте, се абонирайте. Чао!